Аз съм Fire и днес в този клип реших да ви покажа с предна камера как се глеждам самият аз. Така, да отида на ето, камера, така, и ето, това съм аз. Аз съм Fire, ако правите. И да, днес също ще ви кажа, ще играя на една игра, ето е с бой, UFC или както там се чете ето тази. И така, да изключа. Через 3 секунди. Ще поиграем 2-3 мача, аз съм се развил. Този клип, знаете, вече качих един клип, как се на стерео играхме малко на английски сервери. Така, ето заради ми. Така. Погледам за 3. Ще направя както да гледам. Трябва да снимете. Аз играя след този да ще снимете. И сега няма да го оставя. Пишете в коментарите дали говорят твърде, се изразя сега, дали говорят твърде ниско и следващия епизод ще се опитам да го оправя. Следващото видео, но не съм сигурен още ще е така. Изключвайте. О, мабе. Охо. Нищо сега лаги доста. Ето. Да, лаги доста. Ще пиеш момента или... Ей, ще ми скрипе. Защото... Или това... Ще помогна. Изпрашам това. Иде. Мисля го. Ахле. Отбле. Не защото... Хора, много да не тега. Защото понеже заради тази игра, защото в момента снимам и много лаги. Така. Днес пак може да поиграм на Сетрерио. И там, както ми се казва. Не! Реших какво ще правим днес. Ще започнем ново целене на Майнкрафт. Така. Така. И не знам. Където мога да без да пиша нищо. Така. И готово. Хубаво място. Тук е едно дърво. Така. Ако има някакъв лаг в клиповете, аз ще го правя на следващия епизод. Следващия клип, който ще включа. Така. Продължаваме. Нататък има просто така. И ще изкажа искрено, но ще ви видя как ще се изкажа. Така, пичове, ще спъркли. Хора, ще спра клипа докато да отида до другия остров, ще е много до там и така ще бъде седна. Така, хора, продължихме, да, нали? Така, допълнително спирам друга. Както съм да видим. Сега спирам на алката One Patch Star Pop. Така. Само да чакам малко. Така. И толкова дърво.
Клиповете са твърде малки. Пишете в коментарите дали са твърде малки. Аз ще ги правя по-големи, но просто хора имам доста учене. Днеска не беше последната матура и затова ще е малко това странно. Взема малко. 12. Не 26. Точно ще ми трябва 18. Iron. Ще взема след малко. Печката. Ако наистина има някакъв лак в клиповете, кажете ми на нашия лак. Той ще тези клипове. Да видим от клипата ми и виждаме в момента. Това. Да, малко повече парчета. Това. Лопата. И меч. И кажете ми на какво друго да снимам, защото само на Сестерио и на Minecraft не ми се... Не, че не ми се снима, ми просто едно и също. Да, знам, че така не се нарежда инвентаря и сега ще го правя. Вот. И сега приди. Супер. И така. Ще вземем нещата от тук. Така. Да вземем печката. Чакай да спестим първо. Изчакваме още един да се изпочистим, правим ориентирка. Готово. Каси. Хубаво се развием сега. Кофа или ориентирка? Ориентирка. Така, взимаме. И продължаваме нашата стъпки. Даже малко съм правил. Вот съм си. Това път няма скоро клипа за да пръста. Ще направя клипа 10 минути. Колкото... Най-малко клип не е толкова просто минути. Няма да ги прави толкова кратки. Не да има нещо, което да гледате. Да ставим да видите. Да взема още малко да работя. Ох, не се леко. След това ще си пазарам клипа да видя дали има някакъв лак и ако има следващия епизод, това ще бъде поправено. Не, хора, ще направя 9 минути и половина, защото много съм изморен и затова ще е по-малко. И добре, хора, време да се взимаме. Чао. Ще се видим следващия.